И здравейте на всички, аз съм вашият петски катарен вампир Пепи. Аз съм Софи. И в днешното видео ще тестваме... Не го представи него. Това е Джотаро. Това е Джотаро. И в днешното видео ще тестваме хелуински продукти. Част от продуктите са от Бари, от предното видео, а част от другите продукти са си от тук. Като какво остана, отидахме уж на пазара за седмицата. Почти нищо си купихме, освен Не взехме мляко. нищо от този пазар за седмицата, освен хелуинските продукти. И мляко. И мляко. Та... Сега имаме поне контент да правим. Да, и ще ядем снакс цяла седмица. Да, тук има много неща, много продукти. Като беби, откъде ще започна? Ами, много ми харесват. Котката на масата много ми харесва. Аз мисля да започвам с котката. Мисля, може би донатите. Изглеждат ми най-апетитно. Реално ги видях в пекарната на Lidl. Той ги отмина. Буквално просто отмина. И взех като Не знаеш, че има такива неща там. И са 4. В момента най-малко ми седат тях, тъй като са най-тежки. Ето го донатчето. Аз се правя, значи 2 презентираме. Да. Реално мирише доста хубаво. Да, доната. Мирише като това с Орео. Не знам дали сте го опитвали. Доната на Lidl с Орео. Много хубав. Пак ли няма нищо вътре. Донат има нещо странно в него. Но не е лошо. Но е странно. Да. Може би бях повече гладен, повече бих се накефил. Тъй като в момента след вечеря. След вечеря нормално да се напапал и да... Не ми харесва сладкото, просто някак си очакваш, че вътре ще има някакъв пълнеж, но нямаше абсолютно нищо. И по-скоро е някакво поничка. Просто поничка. Та колко му даваш? Чай, че падна господина. Падна сме в лоша позиция. Тънък не съм гладен в момента. Това означава, че ще бъда доста по... Критичен ли? Критичен. 7. Аз му давам 8,5, реално. Стабилен донат е, пък и това, че е украсен в лилаво и байжини. Да. Ми харесва. Реално дали това давам оценката. Тази година, реално нещата са почти същите като миналата година, просто с Wednesday. За разлика от тогава. Освен, може би... Всъщност точно те. Мисля, че нямаше такива миналата година. Може. Anywho, продължаваме натам. Какво продължаваме? Мисля да продължим с ето тези бисквитки. С Init. Wednesday бисквитки. Това сигурно ще е нещо като Орео, може би. Purple Dulce. Това сигурно ще е Орео, само че с Purple крем. Добре. Реално това може да ви е познато, защото го взехме откъде? От Бари. Фън факта беше, че ние разсъждавахме и гледаме, нали, опаковката и си викаме, има ли български? Ако има български, ще го има в България. Да. Не знам дали го видях или не го видях днеска. Но примерно, понеже сме взели неща, които няма да показваме сега, защото трябва да се сготвят и такива, които трябва да се изпекат, някои от тях наистина ги нямаше. Така че не сме се прецакали, носихме замразена храна в самолета. Имахме цяла чанта само. Имахме цяла раница. Специално за това. Заповядай. Благодаря. Имах мляко. Реално на мен любимото ми Орео е това, което е с двоен пълнеж, крем. Точно защото не обичам толкова бисквитката, колко харесвам пълнежа. И тук е по-малко пълнеж. Честно казвам, повече ми харесаха донатите, ако трябва... Аз давам 9,5. Аз давам 7. Много съм доволен. They're alright. It's alright. Бисквити. Така, с какво ще продължим? Твоята да избереш. Добре. Нека видим, тези ги имаш и миналата година, реално. Само, че не бяха Wednesday, бяха просто Хелуин. Добре, както казах, нещата просто сега са с надпис Wednesday. Тук е Wednesday. Добре. Тест! Нали знаеш лотос пица? Да, лотос доматна. Да, или Хайнц с кетчуп. Да, горе-долу. Реално е подобно, само че сякаш по-малко.
наситено на вкус, което ми е... Не, наситено на вкус, не толкова размерите. Да. Чичко, какво става, бе? Чиче. Чакайте да покажа чичото как седи. Ни опитват храна. Чичо. Чичо. Колко даваш? 8,5. Много ми се иска да беше по-наситено. Аз обичам буквално да те удря в лицето. Наситеността на вкуса, на подправките. А ти? 9,5. Сега избираш ти. Сега съм аз. Да. Това, което ще избера аз, е нещо, което ще ми хареса най-много. Але... Реално преди купувахме такова от Теди. Да. И аз го изядох. Само, че беше Дракула, мисля, а не Wednesday. Werewolf tea. Значи, или ще са вампирски, или ще са въркулашки, това е малко контравършъл. Да. Те не се харесват за мен. Да, един и на пищу. Това да е. Благодаря. Да, същи са. Значи имам най-лошото зъби на света, но взимам се едно такова и от магазина до вкъщи съм го изял цялото. Реално преди, когато живеех сам, просто ходих до магазина, взимах се едно такова, изядах си го и... Толкова дълго ядох бомбона, защото ни беше доста голям и жилав, че нашия приятел, нашия водещ, всъщност стана скелет. Добре, това оцениха му даваш. Реално това си 10 от 10. Въпреки, че пак казвам, малко трудно се яде, особено ако челюстта ти нещо не е наред, постоянно штрака като се едно се откачи. Но бих казала, че е доста вкусно. А ти? Значи, знаете ли как най-добрият ден в годината е 31.10. Хелуин. Но истината е нещо, което е скрито от обществото и не е за всички, че всъщност най-добрият ден в годината е 21.10. Тогава се е родил Бог. Ау! Оценката ми за тези бомбонки е 21 от 10. В случай нашият Бог. Добре, този път аз избирам и мисля отново да премине малко към солената страна. Да, като цяло тя е фенка на соленото, аз на сладкото, аз имам може зъби, тя има добри зъби. Правете се сами изнудите. Да, нека продължим с това. Purple тортила чипс. Да имахме някакъв дип, честно казвам. На здраве! Какво би казал за него? 7. 7? И то заради мъртвешкия вид. Аз му давам 9. Реално много харесвам такова. Само когато почнеш да ядеш, проблема е, че не мога да спреш, защото някакво си нещо в това, че няма точно вкусно е солено. Кара да искаш да ядеш още. Това. Реално това са маршмелоу дукчета. Мавоус. Маршмелоу са мавоус. Не е томатно, някак си го измислил. Може би. А може би е съкръщение на маршмелоу, нямам идея. Взел го да пишете? Да. Заповядай, едно тлъсто духче, честно казано. Ей. Маршмелоу. Да. Просто маршмелоу. 31 от 10. Второто най-добро. 8 от 10. Реално съм най-големия фен на маршмелоу. Може би, знаеш как е много готино? Ако можехме да си го набучим на нещо и да си го изпечем. Това не би хубаво. Знаеш колко е вкусно, опитвала съм. Много е хубаво. Много е хубаво, коментирайте долу, ако сте опитвали. Или искате да опитате, много е добро. Не. Е така, значи отиваш до магазина, купуваш едно такова, ядеш, се прибираш. На заболекари отиваш. Какво се чуеш, той толкова много кария си? Аз през 15 години самостоятелен живот, какво правя като до магазина?
А преди това, като си бил малки, си бил всеки ден, какво си правил? 2-литровата количка. Да. Значи само ми е разказвал, отивал до магазина, взимал си бургер и количка в турбичка. И когато кажеше количка в турбичка, си представя малка количка. Не. Всеки ден е ходил за 2-литрова количка. И понякога даже като му е свършила, си е взимал още 2-литрова количка. Та сега, няма си займе. Окей. Добре, мисля да продължим с този ковчег, който... Всъщност, да. Има части, като гледам. Трябва да си наредим керета. Скелета. Ето го там. Да, ето го тук. Виждам лего ръце, честно казано. Крака е много детайлен и извънш ръката е буквално лего, не знам дали се вижда, но ето избери си част от тялото. Аз искам Крак ли? крак. Тук. Реално не знам дали трябва да се смуче или се дъвче. Имам чувство, че ще загубим някой зъб, ако трябва да го дъвчем. По-скоро май се смуча. Но... Че сладко. Много е сладко. Да не го дъвчеш, няма никакъв вкус. Като го дъвчеш е много сладко. Реално има и такива, които имат обаче и кисело. Това е само сладко. Това е просто само сладко. Не. Не. Окей. Много по-късно сме готови с това. Колко му даваш? 6. Много. Аз му давам 3. Аз не съм чак толкова. Реално му давам 3, не заради вкуса. Давам 3, защото е с готина кутийчица и това, че са различни части от скелет. Да. Но вкуса е толкова сладко без нищо. Сладко без нищо. Не знам как да го опиша. Окей, продължаваме натам. Ама и съм аз. Именно това. Буквално ти го избрала, what do you mean, че няма да ти харесва? Избрах заради външния вид, не заради вкуса. Реално също може да го видите в другото клипче. И той леко се е отворил. И не е от Lidl. Може би единствените две тук е това и още нещо, което не са от Lidl. А това май има играчка вътре. Странно. Заповядай. Благодаря. Чана да ни харесват поради простата причина, че тези винаги не слагат някакъв готин шоколад. Ние са ни отгръмнали играчката. А не, той е някакъв зомби и дух. А не, това са стикърчета. Абе, това са стикъри. Какво са? Татуировки. Дай си ги направим. Айде. Ами, вече имаме татуировки на духче и на зомби. Не, това е мумия. На мумия. Тъй колко даваш на това? 7 от 10. Аз на шоколада 0 от 10, на татуировката... Чак пак толкова. Не ми харесва въобще. Има странен вкус. Благодаря. А на татуировката 4 от 10. Ами... Нека видим тази бисквитка, защото е красива. Доста красива. Бих казала. Опаковката и поне може би няма да е интересна. Тя е преживяла доста. Ами, исках да я видим цялостно, само че за жалост не може. Счупена е. Заповядай. Иначе е била красива. Беше красива. Хубаво е. Но е лимит. Не знам да сбъркаш. Да, хубаво е. 9 от 10. 10 от 10, много е хубаво. Да. Най-вероятно не е била много ефтина, или? Помня. То просто даже не ми каза, че е взел. Случайно я намерих в торбата. И сега какво остава последните две неща, така ли? Последните две неща остават. И отново ще забравя, което няма да ми хареса най-вероятно. Така как се отваря, не знам. Мисля да изпробвам тактика агресия. Любимото ми. Да. Готово. Не искам това, искам много по.
Аз искам точно него. Този господин. Изглежда доволен. Та, може би, щом той е доволен да е добър шоколад. Да. Отвътре е абсолютно нищо, просто формичка. Просто око. С просто око може да се види. Ме го харесва. Да. 8 от 10 за мене. 9 от 10, даже имаше и кремче вътре. Да, добро Беше беше. приятно. Добро беше. Даже да, по-добро отколкото скелета. Аз когато говоря не приказвам. И остана последното. Най-интересното. А може би не е най-интересното, нямам идея. Като цяло, не ми се пробва всичко отвътре, така че ще изберем едно. 3 тикви. И една легнала. Да. 3 тикви и половина. Която не се вижда. Удръж го. Преш го. Дум. Тя успя. Асмар. Охо, има маршмелър, Маршмелоу, има още маршмелоу. има близалки. Да. Има топче. Ами интересно да го опитам. Може би това ще пробвам. Може би това, защото това го... Реално сме опитали вече маршмелоу от същата марка. Има някакви Жели бонки. желирани бомби. Още жели... Как не целно също, което и ти? Още. Опа, още едно сърце. Да, има и някакви. Добре, това ще. Да. Ще опитаме малките бомбончета, защото са най-далече от това, което до сега опитвахме. Ще погина явно. Не, то не е да погиваш. Добре, пас. Киселичка. Киселичка. Колко и даваш на дъвката? 10 от 10 много е готина. Става киселичка, но после става сладка. Даже ми да е глътна. Не, ще ти залепне. Ще им порасне дъвка в корема. Да. Ами, добре, това ще бъде за днешното видео, нямам се да ви е харесало. Ако е така, може да харесате, може да коментирате, може да абонирате и за моя, и за нейния канал. И ще се видим отново в следващото видео. So long and good night! Bye bye!